Когато започнете работа с програмен продукт SolidWorks и го стартирате, когато след инсталация всичко е наред, възможно е да излязат някакви лицензионни споразумения, приемете ги. Всеки един от тези продукти, всяка една версия стартира по със свой собствен първи прозорец. Примерно това е версия 2018, която стартира с ето този прозорец, който виждате. Тук са последните файлове, с които съм работил. Съответно това са последните папки, в които съм работил. Някакви ресурси в интернет, които има. Съответно може да изберете, не го показва и този прозорец следващия път. Тук отгоре имате възможност да стартирате нови файлове, като те обикновено са три типа. Part, Assembly и Drawing. Съответно, може да стартирате Advanced Options и съответно да изберете Open на файл, който не виждате в момента в ето този плъзгач, въпреки че може да превъртите и да видите много неща, които сте правили, около 20-тина, които са напълно достатъчни. Когато работите, тук виждате абсолютно всичко, 3D модел, виждате някаква скица, съответно детайли, които съм изтрил или преместил, ги няма в тази папка. Възможно е обаче, когато стартирате, екрана ви да изглежда по този начин. Което не е трагедия, защото нещата, които ще правим, а всеки път ще ги повтарям, фактически вие ще трябва да започнете с някакъв елемент, който е първичен. Първичният елемент в SolidWorks и във всички програми от този клас са така наречените детайли, part. Като под part ще разбираме детайл, изработен от един единствен материал. Може да имате два детайла, които да са изработени от еднакви материали, да са залепени, да са заварени, да имат някаква друга комбинация. Примерно, ако погледнем ето този Fullmaster, той има няколко елемента, без да отварям вътре, но да приемем, че има контейнер, в който се намира мастило, имаме писец, имаме тяло на Fullmaster-а, капачка на Fullmaster-а, която затваря основното тяло и капачка предпазна, която не се отцапаме. Всеки един от тези детайли, примерно този детайл и този, са от черна пластмаса. Може обаче и да са различен материал. Това е един единствен детайл. И ако трябва да проектирам този Fullmaster, аз трябва да създам, да ги сметим, три видими и два невидими в момента, пет детайла. Като всеки един детайл, който аз създам, мога на следваща стъпка да му направя сглобена единица и така нареченото assembly или да му направя чертеж. Като нито assembly-то е основополагащо, т.е. за да направя assembly, аз трябва да направя детайлите. Те няма откъде да дойдат. Когато имам детайлите, мога да на тези детайли да направя assembly и като следваща стъпка мога да направя чертежи и на детайлите, и на сглобената единица, асемблито. Сега да уточним понятията, защото понякога ще говоря за детайли, понякога ще говоря за part. Те са, отнасят се за едно и също нещо. Едната дума е английската, другата е на български. Когато говоря за сглобена единица или за чертеж, т.е. общ вид на детайла или на сглобена на изделието, ще говорим за assembly на английски. Когато говоря за чертеж, понякога ще използвам понятието drawing. Ще се стремя през цялото време да коментирам нещата на български, а вие ще ги виждате визуално на английски, така че нещата няма да ви затруднят. Когато стартирате SolidWorks, има работно поле, има лента с бързи бутони. Тук отстрани имам няколко таба, които в процеса на заниманията ни полека ще започна да ги обяснявам. Те са свързани с част от операциите, които извършваме. Това е за файл браузър, равносилене на браузъра, който имаме в Explorer и бихме могли да го отворим, но можем да използваме файл браузъра.
Тук ще се намерят някои неща, свързани с изчертаването, но тъй като част от елементите все още не са визуално изобразени, тук ще се появят още няколко допълнителни елемента. Лентата, която имаме тук отгоре, в началото е един бутон на SolidWorks, когато искате да ползвате елементи с менюта. Те се намират ето тук. По принцип аз съм си, понеже екранът ми е достатъчно широк, съм избрал това основно меню, File, View, Tools и Help, да бъдат постоянно видими за качени. Но ако ползвате по-малък екран, тогава може да изберете това да е откачено и тогава менюто ви се прибира ето по този начин. Изчезва, за да го отворя, трябва да застана над него и по същия начин е с бутони, които са ето тук. След малко ще се върна към File, View, Tools и Help. Това са нещата, които са необходими за да стартираме, но по-късно ще видите, че това меню се разширява и в зависимост от избрания модул ще се добавят едни менюта, ще изчезват други менюта. Всичко е направено изключително интуитивно и отново повтарям, продукта SolidWorks и програмите от този тип са едни от най-приятелски настроените софтуери, които съм срещал. Това е лично мое мнение и други хора са го казвали, но по-важното е да приемете, че всичко, което правите в SolidWorks е изключително добронамерено към хората, които работят с него. Към менютата ще се върна към след няколко секунди. Тук има няколко бутона, които някои от тях на първо време ще ви е ясно за какво служат и защо са там, но има така наречения Welcome to SolidWorks. Отваря диалога, който преди малко затворих, Welcome диалог, може да си го отворите, ако ви харесва и сте го затворили без да искате. От тук имаме New, отваряне на нов файл, стартиране на нов файл, след малко ще започнем от него. Имаме Open, съответно имаме Save, Print, имаме Undo, това е така наречения бутон за селектиране. Много често, когато работите с някакъв инструмент, ако не сте приключили операцията, един от начините да изберете Select Tool, т.е. както в Corel, ако се спомните, когато работите с точки или с криви и трябва да преминете към селектиране на друг обект, трябваше непременно да изберем горе стрелката, която беше. Почти същото се случваше и в 3D Max. Така че това е инструмента за селектиране. По-лесният начин е няколко пъти Escape и съответно преминавате в режим на селектиране. Тук има едно като светофар ще го нарека, но то е само с два символа, червен и зелен, означава Rebuild. Rebuild е функция, която ви позволява да обновите детайлите. В началото вие няма да забелязвате някои тънкости на софтуера, примерно когато направите голямо assembly, large assembly, примерно искате да проектирате един автомобил, но искате да поставите всички елементи на автомобила, започвайки от шаси, предно окачване, задно окачване, управление, съответно ролбар, кокпит, интериорни панели, екстериорни панели, вулан и всички от тези неща, които ги има в един автомобил, тогава в един момент ще се получи така нареченото large assembly и това голямо assembly ще изисква много ресурси. Софтуер е проектиран така, че тези неща, които не са ви необходими, той само ги визуализира, а не ги, т.е. използва превю на детайлите, 3D превю, но не е истински детайл, тя е някаква такава визуална информация. В момента, в който изберете детайла и решите да работите върху този детайл, върху това асембли, то се прочита чак тогава от диска. Това е направено с цел, дори на по-слаби компютри, да можете да отваряте големи асемблита. Да, може да се наложи да чакате, ако асемблито е, да кажем, няколко хиляди или няколко десетки хиляди детайла вътре. Всеки е направен с максимална точност, всичко е сглобено както трябва. Така че понякога ще ви се налага да натискате Rebuild, за да го накарате компютъра да прочете информацията. И тук един
Друг ребилд, който няма как да го видите на бутон, това е натискането на Ctrl Q. Натискате Ctrl и буквата Q отново прави ребилд. Само че между двата ребилда има разлика. Ctrl Q, shortcut-а или бързата така клавишната комбинация, обновява много повече информация, отколкото ребилд. И след това имаме два бутона, които са File Properties, в момента той не е активен, и Options. Като Options се отнасят до две неща. Основно до системата, но тук има още една опция на падащото меню, аз трябваше може би да отворя него. Значи имаме Options, Attends, Save Restore Settings и размер на бутоните, в зависимост от това дали бутоните ви се струват много дребни, бихте могли да ги направите малко по-едри заради вашите лични предпочитания. Save Restore Settings, това е тъй като правите понякога промени, бихте могли да запишете тези настройки и ако отивате на друг компютър да ги използвате. Примерно аз много често използвам буквите от клавиатурата за неща, които искам да правя. Примерно, ако натиснете буквата L, ще стартирате скица и той ще ви каже посочи ми повърхност и искам да изчертая линия. Ако натиснете, да кажем, буквата D е димешно размеряване и някои от буквите може да ги използвате със стандартните, но може да си направите съответно и промени. Add Ends е свързано с включване и изключване на различни опции. Примерно опцията, която аз използвам, нека да кажа коя е опцията. About търся. То толкова много неща. Ето го About. Значи това е версията SolidWorks Premium 2018. Фактически версиите, които се предлагат са стандарт, който съдържа повечето от нещата, с които ще работим ни. Следващата версия е Professional, съдържа допълнителни модули, Attends и така нататък. И SolidWorks Premium е най-висок клас, съответно най-скъп при закупуване, но както се казва, ние използваме безплатен софтуер за обучение в университета. Така че не сме го купували, а използваме ресурсите на университета. Така че тук може да се направят някои настройки. Сега, ако не знаете какво правите, по-хубаво не го пипайте. Ако искате нещо да промените, примерно фона, не искате да бъде приливка, каквато е в момента, въпреки че на проектора не си личи много, има начин за промяна. General е свързано с основните неща, които се случват и тук съответно има опции, които може да включите, изключите или да промените от списъка. Съветвам ви на първо време да не го правите. Когато свикнете с опциите по подразбиране, после ви е по-лесно да седнете на друг компютър. Неща свързани с чертежите, как да изглеждат, какво да има, какво да няма, какво да се включва, какво да показва. Съответно ето ги цветовете, които може да направите промяна на схемата, да създадете някаква схема. Как се правят скетчовете, съответно неща свързани с екрана, с селектирането и така нататък. И съответно имате бутона Reset да върнете към стандартните настройки. Така че аз тук няма да ви обяснявам кое за какво е. Обикновено много рядко се налага, примерно налагало ми се, тъй като използвам print screen понякога и искам картинката, която вземам от чрез print screen, да няма тази приливка, защото ако я има, ще ми се наложи да я чистя в Photoshop. По-лесно е да не е приливка, като я вкарам в Photoshop, посочвам бялото, то го селектира, изтривам го и си правя съответната картинка. Така че единственото нещо, което може да се наложи, да отидете в Colors и съответно да изберете ето тук Background, само че може да смените самата схема на Background. В случая Viewport Background е с ето този цвят. Съответно имаме Top Gradient и Bottom Gradient, но ето тук е казано използвай бекграунда от документа и обаче може да му кажете Plain
Мога да си избера plain, да му кажа, че ето този цвят не искам да бъде този, а искам да бъде бял. И тогава, от тук насетне, моя екран винаги ще бъде бял. Сега не е бял, защото още нищо не съм стартирал. Но по-подразбиране е с преливка. Така, това е за бутоните. По-късно тук може да се появи нещо допълнително като бутон. Ако се появи, ще го коментираме, но това са основните бутони, които са необходими за да започнем. Менютата на този етап е свързано с файл, отваряне, затваряне на файл, записване, съответно последните отворени файлове. Ако използвам буквата R, бих могъл да погледна всички неща, които съм правил в рамките на около 20 на файла. Т.е. ако работя всеки ден на SolidWorks, бих могъл да видя поне за текущи или за предходния ден, да видя файловете, с които съм работил. Така че буквата R отваря. Тя има ето тук във файл, като отидете, можете да погледнете, ето е буквата R. Повечето неща, които могат да бъдат използвани с шорткът или с клавишна комбинация, са посочени. Съответно в View, какво да виждате? Казваме, че ще виждате Toolbars, Task, Plain, Motion Manager, Status Bar, тези не са важни. Какви инструменти имате? Това са инструментите, които в момента са активни и може да ги използвате, но отново виждате Atens, това, което видяхме в ето този бутон. И Help е свързан с информация, т.е. начините за използване на SolidWorks Help. Натискате си клавиша F1 или директно избирате SolidWorks Help, съответно SolidWorks CAM, Tutorials, уроци. Новите версии и ако се върнем към Autodesk, Autodesk е възприял философията всички хелпове да бъдат онлайн. Някои от нещата в SolidWorks при по-старите версии са офлайн, т.е. дори да нямате връзка към интернет, бихте могли да направите проверка за команда, за как работи дадено действие, ако ви трябва нещо да го потърсите. Това е единия метод за търсене на информация. Втория метод е YouTube. Влизате в YouTube, пишете какъв ви е проблема и гледате клипчето. Надявам се, че разбирате английски, тъй като почти 90% от клиповите в YouTube са на английски. И в крайна сметка това е основният език, на който се правят клиповете там. Така че имаме тези менюта. Ще започнем. Какво е важно? Дали от файл, избирайки New, или от ето този таб, избирайки New, или отваряйки ето този падащ таб New, по-късно, когато стартирате някой от модулите, ще разберете, че тук се появяват и други опции. В този аспект също се отнася и за Open, ако искам да отворя файл, или да се стартирам Welcome Screen. Да кажем, аз ще избера New. Когато стартирам New, се появява ето този прозорец, който е напълно достатъчен. Някой ще реши да кликне върху Advanced. В Advanced нещата не са много по-различни. Ще видите, че има разни неща. Но Advanced би могъл да ви обърка много повече, отколкото ако работите с Novice, за новаци. Три възможности, с които да работите. Да, всеки ще каже, аз искам да стартирам Assembly, защото ще правя кола и искам да почна кола. Дадена на тази кола ще трябва да се изработи от множество детайли. И сега да кажем най-важното за този тип продукти. Основната информация се съхранява в Part. Тоест, каквото създадем в Part, в последствие в Assembly само се въвежда името на файла, пътя до файла и приложените връзки, които в различни ситуации ще наричаме релейшени, а в други ситуации ще наричаме мейтове. Примерно релейшени ще наричаме, когато работим с скици, а когато работим с асембли, ще говорим за мейтове. Не се използва едно и също понятие, но връзката е една и съща връзка между елементите. Така че абсолютно всичко, което се прави, започва от парта. Това е основополагащия елемент.
Може да започнете с асембли, но ако нямате опит, ще ви бъде малко трудно да създадете самото асембли, защото когато влезете в асембли, вие ще трябва да стартирате модул създаване на детайли, той ще си промени менютата, които са в горния край, или ще отвори някакви нови. Така че аз лично ви съветвам да не започвате от асембли, а ако на по-късен етап, когато ви покажа възможностите да правите детайли в асемблито, да използвате информация от други детайли, ще ви обясня как трябва да се практикува и кога е полезно детайла да бъде част от асемблито и кога е, когато това нещо не е полезно. Примерно, ако искате да му дадете специално име, е хубаво детайла да бъде извън асемблито. Ако асемблито ще го транспортирате на друг компютър, може да запазите парта като част от асемблито, т.е. асемблито помни и самото асембли и парта. Но начинът на работа с детайлите и асемблито си остава абсолютно идентичен. Така че, нека да кажем най-важното. Всичко започва от парта. Казваме, окей, когато стартираме парт, се отваря екран и само да видя, трябваше да ми бъде бял екран, ама не може да го накарам. Защо? Хайде да отидем на Options, на Colors. Така изправя го. Окей, бял е. Окей. Ето стана бял. Сега, какъв ще ви бъде екрана, дали ще си изберете от тук някаква схема, примерно с бутоните, или ще изберете в Color, ще изберете светло-тъмна схема, няма никакво значение. Имам някакъв екран, в момента той е като едно пространство, което не разбирате къде сте. Да, но може да забележите, че се намирате, ето тук ви е координатната система, има X, Y и Z. Съответно, това означава, че се намирате в 3D и гледате към някаква точка, която точка е обикновено нулевата точка, както я имахме и в 3D Max, само че тук тя в момента не е видима. Има начин да я направим видима, но ще я коментираме малко по-късно. Когато стартираме Part детайла, ето тук се появиха група с табове, които започват с Future, Sketch, Surface, Sheet Metal, Weld Metal, Mold, Tools, Evaluate, Render. Тези всичките бутони могат да бъдат включвани и изключвани. Примерно сега ще се премахна Evaluate. За да премахна Evaluate, заставам върху табовете, десен бутон и отивам върху... Ето го Evaluate. Изключих го. Също така мога да изключа SolidWorks Athens, мога да изключа SolidWorks CAM, за сега няма да го изключвам. Така че тук имам табове. Ако преминам през табовете Futures, виждате някакви 3D елементи. В Sketch виждате някакви линии, окръжности и така нататък. Surface виждате някакви елементи, които част от тях са активни, част от тях не са активни. Но това, че са активни, не означава, че ще мога да направя нещо в момента. Имам Sheet Metal, свързан с работа с листов материал, т.е. ако имам листова ламарина, мога да проектирам кутии, да проектирам различни конзоли, да сгъвам, да пробивам и така нататък. Като основната идея на Sheet Metal е, че имам една опция, която е свързана с Flatten. Като Flatten е, правя плосък метал, т.е. правя разгъвка и мога да го дам на лазер да ми го отрежат и после да се сгъна кутията, да заваря, да заните и така нататък. Съответно, тук има бутони, които са активни и не са съответно. Weld Metals е свързано с заварени конструкции. Ще го коментираме по-нататък. Mold Tools няма да имам възможност да го коментирам, но това е за направа на инструменти. Примерно, ако имате детайл, който се трябва да се получи чрез леяне, като леярска фактически, тук мога да създам леярската форма. Има и възможност да създавам шприц форми и така нататък. Онези неща, при които се създава инструмент за създаване на пластмасов детайл или на някакъв метален детайл чрез леене. И така нататък, Render Tools е свързано с рендиране, Simulation е за направа на изследвания,
Тук има за анализ, някои анализи, които могат да се правят на определени елементи. И SolidCAM е програма, когато аз съм създал някакъв детайл, бих могъл да го да направя проект, с който да подготвя код, с който да се пусне на CNC машина, примерно долу, ако сте, мисля, че ви е показано от доцент Конов по моделиране и макетиране, има CNC машина, сега очакваме да ни подарят, т.е. не да ни подарят, да ни дадат робот кука, който да бъде поставен в залата под нас. И ще ви надявам се поне да мога да ви демонстрирам как работи. Ако трябва да бъда честен, усилията, които трябва да се вложат, за да се научите да работите на 3D Max, на SolidWorks, за да създадете някакви форми, които в последствие да бъдат изрязани на CNC машина или на робот кука, тъй като робот кука прави същите неща като CNC машина, само че той е 5-8, фактически може да реже от всички страни, с изключение на страната, ако тази чаша ще я коментираме, не може да реже само от дъното, където е залепена заготовката. Така че там усилията са почти толкова, за да научите да работите с тези продукти. Доста интересно е, ще ви го покажа, ако някой от вас проявява по-сериозен интерес, бих могъл да му направя, да съдействам за информация, да демонстрации и така нататък. Защото не всеки би се заинтересовал. Така че това са табовете. В зависимост от това дали сте стартирали Part, ще се появят тези елементи, дали сте стартирали Assembly, ще се появят освен тези и някои други. Примерно ето тук няма Assembly, само има Futures и Sketch. Така че тези елементи могат да бъдат използвани само в този начин на работа. Ето тук имате така наречения Future Manager. Сега понятието Future ще трябва да го преведа на български, тъй като той няма буквален превод, както Render няма буквален превод. И се налага самата дума, понеже се използва, т.е. пренесена е в български език, българския технически. Така че, както обяснявах рендер с цяло изречение, така ще обясня и Futures Manager или фьючерите. Фьючерите, това са стъпки, които аз предприемам, за да изработя даден детайл. Когато създавам някакъв детайл, той не винаги може да бъде изработен с едно действие. Тоест, не мога само с екструд да направя детайла. Налага се да правя екструд, налага се да правя кът, налага се да правя дом, налага се да правя шел, да предприемам множество стъпки, за да получа крайния резултат на този детайл. В този смисъл, всяка една стъпка, която аз правя, се нарича фьючер. Всеки един фьючер съдържа в себе си информация за типа фьючер, ще ги покажем днес, може би не, но следващата лекция ще ви покажа фьючерите, как работят. А всеки фьючер има в себе си една или повече скици. Тоест, за да създам фьючера, аз трябва да създам някаква скица. Така че този фьючер менеджер по подразбиране започва с една стълбичка, я наричам, но един детайл, изображение на детайл, който има при избор на part, изглежда по същия начин, part едно, някакви обяснения, след това има папки, които са три папки с различно предназначение, history, пази историята на последните ви действия, с възможност да видите какво сте правили и как сте го направили и бихте могли да се върнете, тъй като понякога history и undo и redo, които ги имаме в меню edit, аз сега ви показвам колко много неща се появиха в ето това меню, добавиха се edit, insert, tools, simulation, photo view, windows и така нататък. Но в зависимост от версията, която работите, менютата ще бъдат различни. Най-важните обаче ще бъдат същите, независимо дали версията ви е 2012, 2014, 2016, 2020 или 2018. В тези папки се съдържа информация, която би могла да ни помогне history, какво сме правили, сензори. Това са елементи, които се поставят в около детайлите при изпитванията. Аз не съм използвал сензори в моя професионален опит.
не съм се интересувал какво правят, но сигурно може би в определена ситуация ще ни бъдат полезни. Annotations, това е неща, които са свързани с оставяне на информация, тъй като много често файловете, върху които работим, освен че работим само ние, може да работят и други хора, тогава може да се наложи да си оставяме някакви информации в annotation, т.е. в бележките. Тук имаме материал, който материал в зависимост от детайла задаваме, така че разберете, когато има в един елемент повече от един материал, то е в повечето случаи сглобена единица. Независимо, че са направени чрез заваряне, чрез примерно граждане, примерно центрофугата, която е на сухоизтисквачката, се състои от три детайла, въпреки когато я вземем, тя изглежда като един единствен елемент. Но тя е получена чрез граждане на металните елементи в пластмасата. И на по-късен етап ще ви покажа как се избира материал, много лесно става. И след това говорим вече за front plane, top plane, right plane и origin point. В случая те са невидими, ако избира front plane, издесенето на клик на ето тук, имаме едно ученци, това е на версия 2018, а на 2014 и 2015 тук е една лупичка, но в повечето случаи означава show. Когато избира show, всеки един елемент става видим, когато не съм над него. Ето origin point, му казах да бъде видим. Сега всичките елементи са видими с техните надписи. Много често се препоръчва да не се използват, да не са видими тези елементи, затова аз ще ги направя невидими. Т.е. ако аз не отида и не посоча даден елемент, той не е видим. Не е необходимо да са видими, защото тези повърхности ще знаем, че съществуват и в тяхната пресечна точка се намира origin point. Фактически това е един от най-важните елементи, origin point. Нулевата точка. Всичко в програмите от този клас се случва около нулевата точка. Да, аз мога да си чертая някъде в положителна посока, в отрицателна посока на Х, на Y, на Z, но това няма да ми помогне по никакъв начин, затова се препоръчва всичко да се случва в нулевата точка. Тоест, всеки един детайл, всеки един парт трябва да се създава около нулевата точка. В тази връзка, да кажем нещо важно. Когато работихме в 3D Max, ние използвахме координатна система, при която се приемаше, че Z сочи от земята нагоре. Т.е. X и Y бяха разположени върху повърхността, върху земята. Тук обаче е възприета друга философия и се казва, че Y сочи перпендикулярно на земята, а земята се определя от X и Z. Т.е. ако посоча топ плейн, ще видите, че той е успореден на осите X и Y. Ето тук в този край. И винаги може да се ориентирате и да запомните. Top plane, front plane, right plane. Фактически, когато работите с SolidWorks, няма значение в коя повърхност ще започнете скицата си. Ще започнете да създавате вашия детайл. Аз практикувам обаче, ако този детайл искам да го създам, то е ясно, че ще бъде на масата. Но може да бъде и създаден ето така. Ако правя тази чаша, ще избера да я изграждам от топ нагоре. Ако създавам този фулмастер, той ще бъде полегнал, ще избера или фронт, или лефт. Препоръчвам ви да спазвате това правило, защото на по-късен етап, когато правите асембли, когато правите анимация, когато правите други елементи, когато вие обърнете нещата, ще трябва да прилагате допълнителни хитрости, за да ги приведете в правилни изглед, при направата на чертеж. Но не е никакъв проблем да обръщате нещата с главата нагоре. Затова препоръката ми е винаги да работите с идеята, че този детайл ще бъде сглобен. Ако правя бутилката за вода, ще я направя, ще я започна отдолу, от топ и ще почна да изграждам другите елементи. Как се прави бутилка, обаче няма да го коментирам на този етап. Ако правя компютъра, детайлите така ще ги създам, че те да бъдат в естественото си положение в топ плейна и да започнат да се изграждат нагоре. Какъвто и да е елемент, ще трябва да избера откъде да го започна. Примерно, искам да направя ето тази капачка.
Тя изглежда семпла, на пръв поглед семпла, но има доста елементи в себе си. Така че аз ще започна да правя тази капачка, въпреки че на този етап няма да я правя по начина, по който изглежда, а само ще направя подобие на тази капачка. Защото не искам на този етап да навлизам в подробности как ще направя всичките тези каналчета, как ще почистя. Тук има една така естетична, да е нарека крива, която определя това място, където се намират изпъкнатите елементи за по-добро захващане, за издърпване. Съответно, тук имам един елемент, който настърча. Няма да го правя, ще направя псевдокапачката. Как ще направя тази псевдокапачка? Ще си избира каква посока ще бъде. Нека да кажа, че ще я правя фулмастера ми, ще израства ето така. Ще си избира да бъда в равнина, от равнина топ нагоре ще тръгна. И всички неща ги правя в съответната равнина. Сега, какво е важно? Имам 5 минути, ще направя тази капачка, възможно най-бързия начин. Следващия път ще повторя тези неща, които сега ще направим много бързо. Много е важно да помните, че първо трябва да посочите равнината, в която да работите. В началото трябва да използвате, най-добре да използвате някои от тези равни, фронт, топ, райт и така нататък. Ако имате някакъв детайл, който трябва да започнете под наклон, тогава явно ще трябва да създадете първо някаква допълнителна равнина. Как се правят тези допълнителни равни, ще ви покажа. Но да приемем, че не сме затруднени и трябва само да се изберем. Избирам се топ плейн. Мога да стартирам скица в момента, в който посоча топ плейн. Се появява ето този диалогов прозорец, който има 4 опции. Едната я посочих Show. Това е Zoom to Selection, т.е. ако имам плейн и имам върху плейн нещо направено, да отида към селекцията. Normal to, да обърне плейна към мен. Или да стартирам скица. Мога да я стартирам от ето тук. Или да отида в Sketch и да отида в Sketch. Тук има един отварящ се бутон, в който имам 3 опции. На по-старите версии са само 2 версии. Съветвам ви да стартирате Sketch. Sketch е 2D Sketch. Т.е. ще правя скица в равнина. Когато първо е избор на равнина и избор на командата Sketch, влизате в режим на Sketch. Ето тук имате една картинка на Sketch. Имате една опция, която е OK. Една опция отказ. Ако натисна хикса, ще се откажа. Ако съм чертал нещо, първия път той ще ме попита дали искам наистина да изляза. Ако му кажа да, искам да изляза, ще изляза. Аз обаче съм си включил опцията, не ми показва и това съобщение, т.е. винаги когато избера хикса, излизам. Така че в случая ще направя едно кръгче, ще си избера окръжност. Като окръжността има няколко опции, но няма да ги коментирам. Правя с някакъв размер. Следваща стъпка да редактирам. Решавам, че това е 12 мм, ако имам шубля, ще го премеря, казвам, че ще бъде 12. Тъй като поставих окръжността в нулевата точка. Тук се появи една опция, която е видима, това са така наречените релейшни. Първата ми връзка или първото ограничение, което наложих на окръжността, това е центъра и да бъде в нулевата точка. Второто ограничение, което ще наложа, това е диаметъра на тази окръжност. Той ми каза, че в момента съм изчертал окръжност с 38 мм, но аз ще избера да бъде 12. При по-новите версии, примерно ако работите с версия под 2005 и надолу, нямаше това преоразмеряне. В момента обаче той ми каза, ти си го начертал с размер 38 мм, аз му казах, не, искам да бъде с 12. Но да допуснем и другата ситуация, че искал съм да направя не с 12, а с 13. Кликвам върху размера и му казвам, че иска да бъде с 13. Автоматично се променя. Когато изчертавате елементи, тези елементи, първо когато ги изчертаете, ще бъдат с син цвят. Примерно, ако изчертая още една окръжност, ето тук, тя е с син цвят. Когато е с син цвят, само да се окажа, ето това е случай, когато ви е необходимо да избирате този бутон Select. Сега, тази окръжност аз мога да я хвана и да я местя. Мога да хвана диаметъра и да го увеличавам или намалявам. Тя е синя. Синия цвят означава, че това е детайл или скица, която не е уразмерена. В SolidWorks имаме 4 цвята. Син цвят не е уразмерен, черен цвят уразмерен, жълт цвят възможност за проблеми
оторазмеряни имейтове и червен преоразмерен. Когато преоразмерите нещо, ще светне червено. Трябва да се стремим винаги да работим с черен цвят. Когато създам тази окръжност, тя ще ми е формообразуващата. След това отивам в фьючерите и в фьючерите имам няколко, които ще коментирам другата седмица, тъй като имам 2-3 минути. Избирам си само Extrude Boss. Когато го стартирам, той ми предлага директно каква, на каква височина. Приемам, че около 30 мм. Мога с бутона с избутване или с изписване на някаква стойност. Ако съм го измерял, примерно не е 30, а е 26 мм. Посочвам го и казвам ОК. Сега, какво е важно? Когато създадох скицата си, тя се появи в дървото. В следващия момент, от на базата на тази скица създадох фьючера и скицата стана част от фьючера ми. Ако искам да редактирам фьючера, какво мога да редактирам? Посочвам го с десен бутон Edit Future. Ами мога да му сменям някои настройки, които следващата седмица ще ви покажа какви са, има. Или искам да редактирам скицата. Сега се сещам, че той 13 дет го написах, не ми харесва. Връщам се, написам си 12. И казвам ОК на скицата. Мога 10 пъти да се връщам назад. Направих този елемент, изглежда ми малко по-висок от моята капачка. Явно съм се объркал, тук направя съразмерен. Хайде, нека да бъде 28. Тоест, исках да го напиша, да направя 26. Даже 26 исках. От 30-26 съм написал 36. Няма значение, сбъркал съм, връщам се. Следваща стъпка, ето тук имам някакъв канал. Как ще го пробивам и заставам ето тук. Вече ще правя скицата не в тези пленове, а ще използвам пленове от този детайл. Казвам, мога да направя редактирай скицата или направи нова скица. Обръщам го към себе си. Избирам си една окръжност, втора окръжност, избирам си редактиране, ето тази казвам да бъде примерно 10, после ще ги примеря, разстоянието между двете казвам да бъде единица, много единица, иначе ако мерях, ще да го направя точно, но понеже не го меря, кликвам си върху размера и казвам 0,5. Така, имам скицата, отивам в Future и му казвам направи Extruded Cut. Той ме пита колко ще бъде Extruded Cut, 3,6 ли? Не, казвам му, направи ми го 5 мм. По този начин създадох този челния прорез. Следващата стъпка ще използвам, въпреки че то няма, ако правя това нещо, няма да го направя толкова бързо. Ще използвам команда Shell. Ето е тук, това е черупка. Shell-а ми, това е неговата дебелина, аз ще използвам по-тънък размер, въпреки че той е 0,5, там направих канала 0,5, да, той ще сработи, но нека да е 0,3 дебелината. Това е дебелината на черупката, от тук мога да си избера дали да махна повърхност, ако не махна повърхност, сега ще махна ето този елемент и ето е черупката. Сега нещо съм объркал, примерно. Тук в Cut Extrude, в скицата му, преместване, редактиране. Във всеки един момент мога да се върна и да го редактирам. Объркал съм нещо в Shell. Ето тук съм объркал. Не трябваше да бъде 12. Посочвам редактиране. Искам да бъде 14. Но всичко се стои, всички останали неща се стоят. И фактически ето тези три елемента са фьючери. Ако правите това нещо, може да го направи, всеки един от нас може да го направи с различен тип фьючери и по този начин да постигнем един и същи резултат, преминавайки през различни стъпки, използвайки различни техники. Ами, това е за днес. Благодаря за вниманието.